Ви добре заварил. Първия контакт го осъществихме с старши треньора Станимир Стилов в ноември месец. И към мен е вината. И никакви колебания не е имал, никакви мисли да приема предложението. Конкретният отговор окончателно го бях дал вече, може би, края на март, началото на април. Портал. Ивелине, може да се върнем малко назад във времето, когато напуснали си, ти си юноша на Левски, тук да е много и по-млади, които не помнят този период, за да кажеш какво се случи тогава, когато напусна и с какви чувства сега се връщаш и каква е амбицията ти, колко време е минало през цялото това време, си чели много, играваш много отбори, имаш почти 100 мача през това време за националния отбор. Минаха 2005 година, около 17 години. Все пак знаете, че на 17 години мислиш по един начин, по съвсем различен начин. Тогава може би съм искал да ми се даде по-бързо шанс, отколкото в очите на ръководителите трябва да се изчака. Но знаете, когато си млад, бързаш, кръвта ти ври, кипи и си мислиш, че всичко, което фърчи, се яде. Така се е получило. Моя път до сега мисля, че съм си го извървял удачно. Също така и Левски го е имал без това време, което не съм бил тук. И ще продължава да го има вечно. Това е. Връщам се с амбиция и мотивация. Левски да е много силен отбор, да печели титли, купи, да играе в Европа. Имам амбицията да се доказвам на ръководителите и на треньорите, защото като дете, когато съм гонял топките, винаги съм се възхищавал на такива фигури, каквито сега са в треньорската съблекалня. И това за мен е най-голямата мотивация. Също така феновете, които крепят отбора в момента. BTV. През годините не веднъж и два пъти вашето име се свързваше с Левски. Какво ви накара обаче сега да вземете решението да подпишете с Левски? Много неща. Много истории, има много приятели левскари, които ме запознават отвътре с какво, как седят нещата. И даже на мача с Лудогорец имал една случка. Човек имал два билета повече. Искал е да ги подари на някой, но хората, които са средили на опашка, са казали, че не искат, искат да си ги купат, за да помогнат на клуба. Тези древни неща много ме карат да се замислям и да се върна в Левскица, да дам и аз нещо. През годините съм се старал да си подреда къщичката така, че когато дойде това време, да не съм зависим от заплата и от финансови измерения. Затова нито парите абсолютно нямат значение, когато става въпрос за Левски. Спортал. Колко зрял и бъде по-късно на Герана? Много. Много. Повярвайте ми, 12 години в чужбина. Това е горе-долу 12 години лагер. Ставаш войник и тук ще продължи да е така. Аз съм родител, мъж, съпруг. Никой не ни отменя родителските и съпружеските задължения. Влизаме си в същия коловоз, който сме били в чужбина, с ясната идея, че тук имаме повече близки приятели, които, ако се наложи, могат да помогнат. Ивелин Брашов, Левски, както ще бъде за завръщането ти. Пристигаш в момент, в който след толкова много години Левски вдигна купата и на следващия ден се появи тук. Усещаш ли тази атмосфера и какво всъщност след когато влезе събеканата, има се близко ти играл в националния отбор, има много млади момчета, които пък може би не познаваш още? По принцип ги познавам всички. Изключително съм щастлив, че с Сочи клубът след няколко дена ми стича договора, ще завършим на второ или на трето място.
и с новия ми клуб е носител на Купата на Бария. Чувствам се наистина изключително радостен. Всички с цялото семейство. Ивелин, баща ми, жена ми, всички са щастливи. Не искам, но като говорим за Левски, то ти трепва под лъжичката. Не искам да плача, но така се случва. Но всички са щастливи. Гонг беге. Преди няколко седмици Станил Стилов каза, че това, което Левски може да предложи, е достойно завършек на кариерата. Това ли е основното, което накрая да се завърнеш в Левски? Каква беше ролята на Станил Стилов? Аз много пъти съм казал, сменил съм много треньори в кариерата си, чуждестранни. И аз съм ви казал, че Станимир Стилов е и Курбан Бердиев, с който съм работил. Това са за мен, от тези хора съм научил най-много. Въпреки че с Станимир Стилов съм работил година и нещо в Литекс и около година в националния отбор, с Курбан Бердиев съм работил 4 месеца в Рубин. Но това са хора, които такива неща ти казват, те ти помагат за цял живот. Много са факторите. Повторих се, това просто съдбата си знае работата и се радвам, че така се случи. Нова телевизия. Ивелин Стам каза, че познаваш по-голямата част от отбора. Как ти си вижда потенциала на този състав на Левски и колко по-силен може да стане той с теб вътре на терена? Потенциал ми се вижда, че абсолютно на нито един пост не отстъпваме на другите отбори. Всички виждате, че Левски в момента е в една прекрасна серия от победи, от добри игри и се надявам и искрено вярвам, а и съм сигурен, че следващия сезон Левски ще изглежда много по-солидно. Българско национално радио. Сам казахте, че сте вече финансово независим. Това означава, предполагам, че сте имали други оферти към вас. Надалява ли желанието на Станимир Стоилов да ви има в състава и какво си поставяте с Левски през тази цел? И за да завърша, говорили ли сте с треньора на каква позиция ще ви използва? Имате ли вие предпочитал? Оферти имах, да. Няколко. Със сигурност всички знаете, че финансовото състояние на Левски не е цветущо, но изобщо не съм ги разглеждал, не съм се интересувал. Взехме решение да се прибираме вече в България. Когато Станимир Стоилов ти се обади, това е голямо уважение и чест такъв човек да те покани в Левски и да работиш отново с него. Позицията ми на терена не сме обсъждали, защото знаете, че през годините, особено в чужбина, съм играл на абсолютно всяка позиция, без централен защитник и съм го правил за тях. За Станимир Стоилов и Левски ще направя много повече от това, което съм правил навън. БТА. Ще го питам за поста, тъй бъл, ти говори, мисля, че вече сте говори, Да. Да отговоря на колегата ви. Целите и амбициите, мисля, че ще се повторя. Когато в треньорската съвлекание, която е на няколко метра от съвлеканата на футболисти, има такива хора, които са печели абсолютно всичко и се свързват с най-големите успехи на клуба, целите и амбиции не може да са различни на нас, футболистите, и да се различават от това, което е до нас. Искаха ли други български отбори, защото каза, че има предложение, аз исках да се върнеш в България и не казвам на каква позиция ще играеш, с кое ново ще играеш? Все още не се знае, защото все пак знаете, че има още два кръга до края на шампионата. Други отбори не са ме търси. Валю Гранчаров, втори кръг. Два въпроса, на втори, ако искате, може да ми отговаряте. Първият е, хората виждат в Евгелин Попов, лидер, който ще поведе отбора към
титлата, която дори малкият Велин не знае, че кога Левски за последно бил шампион. Евроучастието също го свърза с това, че Велин Попов има достатъчно опит. Доколко си амбициозен, амбициран да постигаш спортни успехи? Разбрахме, че парите не са важни, но спортните успехи. И втория въпрос, след 12 години, когато прибираш цялото семейство, вашата съпруга би ли се върнала към нейната кариера, която е прекъсна? Отзад напред за съпругата ми не знам, но мисля, че няма намерение да се връща на сцената. За моя глад за успех е много голям, повярвайте ми. Наистина много искам. Искам да сбъдна своя мечта, мечта на семейството си. Казах ви, че имам стотици приятели, които ми се обаждат, искаха да идват тук. Казах им, не дейте, няма смисъл. Чакат го да се завърна. Аз съм длъжен и го искам да има титли, да има купи, да има радост, да има любов. Защото в момента тази любов крепи Левски. Реално ли е в участие, което да продължи повече от един кръг? Аз мисля, че да. Футбол е, виждат, че понякога любовта и позитивната енергия значат много повече от парите. Вестник Труд. Въпреки от мен завършена клуба. Отново е сигурно, че ще бъде сред най-опитните, няма да се облекаваме, като опит си да бъдеш пример за подражание на по-младите и да говориш с тях, като трябва персонално. Предполагам и стремим стил в тези съдбалка. Разбира се. Аз още вчера се появих в съблеканата. Доста така... Най-радващото е, че момчетата, които са тук, по-младите, те искат да прогресират, да се изграждат като футболисти. Имат амбицията и това е най-хубавото нещо. Разбира се, че съм готов. Винаги съм отворен за съвет, за помощ. От нас, от опитните, трябва да идва примера, и защото младите гледат и попиват. Портал. С твоето идване тук вече Георги Миланов, все още Ники Михайлов, най-вече сте навиш към профорите, голяма смешна, че с твоето пристигане може да накараш и други български футболисти, така болеше да последва десетилетие. Да направят тези още по-силни. Не знам дали... Само извиняй за това, като колегите питах от всяка, на каква позиция сте, дали сте говорили с Тилов, има ти на каква позиция смяташ, че си най-силен в... Това ви казвам, футболист е едно, тренерството е съвсем различно. Аз най-обичам да играя в средата на терена, но през годините много треньора са ме виждали, че съм по-полезен на други позиции. И това е съвсем различно. Аз, според мен, най-добре се чувствам и най-много полза придавам в средата на терена, но всеки треньор преценява за даден матч на коя позиция ще използва. Дали други футболисти биха се върнали с Левски? Нямам представа, не знам и не знам как да ви отговоря на този въпрос. Нова телевизия. Последния матч, който игра в Русия, беше сменен поради контузия, може би какво е твоето физическо състояние? Ще бъдеш на 100% готов за началото на подготовка? Да, с ЦСКА Москва играхме. 22-та минута преди това имах също така недоизлекувано разтежение в десния прасец, но той е по-надълбоко вътре в тъканите и не бях възстановен. Влезнах да играя от началото и 20-та минута така се получи едно разтежение. Докторите казват, че около 3 седмици и половина, максимум до 4, всичко ще бъде наред. И благодаря за въпроса. Искам да благодаря на клуба ми Сочи. Все пак имам с тях все още договор за още няколко дни. Влезнаха ми в положение. Разбрахме се да ме пуснат да се лекувам в България. И за което им благодаря и съм им признателен. Днес може да кажем, че затваряме един цикъл, един кръг. И когато като юноша с 22 отиваш тук да тренираш, че си успял човек сега, когато се завърши след толкова много време. Искам да се... След няколко години искам да пак да направя пресконференция и да се чувствам успял с Левски и с нещата, които искрено се надявам да постигна с Левски. До момента, ако говорим, мисля, че да, съм се справил неплохо. Други въпроси, колеги? Варо Гранчаров. Сте ли до мен по-добрата версия на Евелин Попов? Кой е неговото бъдеще? Въобще футбол интересува ли го? Ще играе ли, ако играе? Времето ще покаже. Баща ми казва, че
когато, ако стане футболист, дай Боже, тогава ще изпитам истинската радост. Да се надяваме, всичко си в неговата глава, в неговите крака. Ако иска, ние с мама винаги ще му помагаме. А ще тренира ли с... Той си тренира в септември. Преди малко каза, че с някои не искаш да нещо през конференция, която говорим от успехите ти в Левски, а това значи, че се чувстваш още супер добре и правилно да спият, поне разбираш по най-някакви видени. Лично мое мнение, да някой може да не е съгласен, е, че в чужбина по по-различен начин се тренира, самия начин на живот е по-различен и мисля, че тези години са ми се отразили доста добре, защото нямам проблеми с килограми и с физически състояния. Най-тежката си контузия получих на 32 години и съм радостен, възстанових се доста бързо и се чувствам с много сила и много енергия. БНР? Години наред бяхте част от националния отбор на България. Окончателно ли е затворена страницата за вас? И само още едно нещо, ако позволите да добавя. През годините, докато бяхте в чужбина, с различни медийни, може и спекулации да са били, се споменаваше, че сте много силно искани от Лудогорец. Има ли въобще оферта към вас през този период? За националния отбор 2019, когато изиграх последния си матч, казах, че дам път на младите. После така, докато беше Георги Дерменджиев, имахме постоянен контакт, но знаете, че се контузих тежко. След това се възстанових и Ясен Петров, когато стана треньор, ми се обади, каза, с каквото можем, ще си бъдем полезни. Аз отговорих да, разбира се. След това не сме имали повече разговори. Изразих пред хора до него, че ако се налага, съм готов да дойда и да им помогна. Търсене не е имало от тяхна страна към мен. Това е за Лудогорец. Преди години имаше сериозна оферта, но да се връщаме назад няма смисъл. И не само от Лудогорец, и много, и от господин Бошков, когато беше на Герена, също имаше умъмрачителни цифри, но сега мисля, че е точният момент.